Райна Петрова е категорична, че дупките, запълвани по времето на Славчо Атанасов, са излизали солено на пловдивчани. Бяха изключително некачествено запълвани дупките, които прави господин Атанасов, и то с десетки пъти по-голяма сума, отколкото ние сме запълвали през годината. Недоволството на ВМРО ние от закриването на Жилфонд, чиято дейност била целогодишно запълване на дупките, Райна Петрова коментира така. Жилфонд какво? Трябва да закупува достатъчно голяма техника, трябва да има необходимия брой специалисти, да се изплащат работни заплати, осигуровки и всичко останало, така че аз не виждам някакъв икономически смисъл в полза на общината, ако тази дейност се изпълнява Жилфонд. Райна Петрова е категорична, че всеки районен кмет познава много добре инфраструктурата на района си. В момента дупките се запълват с студена асфалтова смес, която е изключително дефицитна в България. По този повод тя се внася от Австрия и Италия. До момента районната администрация е получила 20 тона от асфалтовата смес. Според заместник кмета на район Централен инженер Тошо Пашов, запълването на дупките по булевард Руски е временно решение. Мнение, че би трябвало този булевард да се заложи и да се реконструира, тъй като този проблем ще го има и ще става все по-тежък в идните години. Тази година бюджета, отпуснат за закърпване на дупките в район Централен, е 25 000 лева. С предимство ще се запълват дупките по булевардите 6 септември, Христо Ботев и Цар Борис III Обединител.